that's not quite an answer to my question. Jack Sparrow is just human. I do know he's human. I got that. Is he a good person? Yes? It really depends on the definition about good and bad person. It really depends, because for me he's a good person. He can shoot her brain, but he didn't. Okay, so we have our first person who's committed. We heard that Captain Jack Sparrow is a good person. There's one vote for a good person. Someone else? Is he a good person? Yes. Oh, we have someone else who's committed. Now we have someone who thinks that he's a bad person. And why would you say he's a bad person? So if you are a good pirate, you do bad things. And Captain Jack Sparrow is a pretty good pirate, and so he actually does a few things that at least Ani would say that's bad. So we have one person that says he's good, one person that says he's bad, someone else, good or bad. Ивайло Илиев, четвърти курс в Технически университет, автоматизация. Семинарът ми помогна доста за решаването на някои проблеми, както решаването в реални ситуации, така и някои много реални примери, които са представени, които подпомагат решаването на проблемите, без да се стига до по-сложни ситуации, които могат да създадат по-големи проблеми. Казвам се Вероника Боянова, уча финанси в Нов български университет и съм втори курс. Намирам семинара много полезен за личностното ми развитие, тъй като въпреки че науча психология и това, с което искам да се занимавам, не е пряко свързано с темата на семинара, всичко, което научих тук, мисля, че ще подобри отношенията ми с околните, както с близките ми хора, така и с случайни хора, с които общувам в ежедневието си. И също ме накара да опозная по-добре себе си и да си поставя цели, за които да се боря свързани с развитието на характера ми и това как да разбирам и контролирам моите емоции по-добре. Казвам се Десислав Събев Минчев от Технически университет град София, специалност инженерна логистика, магистър. Искам първо да благодаря на организаторите за добре организираното събитие и че станахме съпричастни на него. Моите впечатления са само и единствено добри, като това събитие ни дава възможност да се запознаем с нови хора и да научим много повече за себе си и да изградиме общ план за нашето развитие по-нататъчно. Като също така мога да добавя, че е необходимо да се организират все повече такива събития в помощ на студентите, които да имат шанс да участват по-активно в социалния живот на страната и в последствие в бизнеса. Моето име е Християн. Аз съм трети курс дентална медицина. Дойдох на ЕКРИ семинара и мисля, че това е едно страхотно преживяване, което всеки, който се интересува да опознае себе си повече, може да премине и да усети и да разбере нещата, които вярвам всички усетихме и разбрахме днес. И вчера тук. Здравейте, казвам се Елена Остойч и сега завършвам психология в Софийския университет. Съвсем случайно разбрах за семинара по емоционална интелигентност и тъй като темата ми е интересна и е пряко свързана с това, което уча, се записах и съм много доволна. Приятно бях изненадана, че има и гост-лектор от чужбина и
Имаше и симултатен превод като опция за хората, които не говорят езика, а за останалите можехме да се наслаждаваме на изворен английски, както се казва. Това, което до сега покрихме като теми, от една страна наистина са основни неща, но в същото време полезни, особено за хора, които не са се замисляли много за емоционалната страна на нещата, а тъй като емоциите всъщност са неотделна част от нашия живот, но някакси по-рядко говорим за тях. Тези 2 дена бяха прекрасна възможност да погледнем и от другата страна. Също така е практически ориентиран. Имаме упражнения, в които ни дават време да седнем и да си помислим за нещо наше, което е актуално за нас в момента. И това, което аз намирам за полезно в семинара за себе си е, че много от теориите всъщност аз мога да ги свържа с мой минал опит и малко е дори стряскащо да видиш, че се държал по учебник, без да си знаел, но така излиза и всъщност ти дава някакво успокоение, че това, което си преживял, особено трудни моменти, не е нещо, което се е случило само на теб, ами много хора по целия свят. И всъщност, че има начин как това да бъде променено. И следващия път, когато попаднеш в подобна ситуация, да можеш да се справиш по-ефективно и да си по-осъзнат за това. Именно емоционалната интелигентност помага именно това човек да направи осъзнателни решения, какво иска да промени следващия път, когато попадне в трудна ситуация. Здравейте, казвам се Полина Кирова, 4-ти курс японистика в Софийския университет. Член съм на ISEC и покрай тази организация разбрах за този семинар, който сме в момента. Изключително впечатлена съм. Натрупах знания в една област, в която винаги съм имала интерес. Търсила съм материали и ми се стори много интересно как систематизирано, кратко, интерактивно беше представена информацията в тези 2 дни. Възможността да изготвим личностен план за развитие също ми се стори нещо много полезно за бъдещото ми развитие и ще опитам да приложа на практика това, което научих тук за бъдещето ми развитие. Здравейте, казвам се Костадин Полев и присъствам на много от семинарите и срещите, които организира Student Life и съм много впечатлена от изводите, до които стигаме за себе си. Сега искам да споделя моите впечатления относно случилото се. Наистина, мисля си, когато става въпрос за емоционалната интелигентност и самоосъзнаването, първото нещо, до което човек трябва да достигне, е да се даде ясна сметка, че има някакъв проблем. Първото и най-важно решение е да признаеш пред себе си, че действително имаш някакъв проблем. Моята история е следната. Аз винаги съм бил доста затворен човек и винаги съм мислил от много ранна детска възраст, че по някакъв начин съм едва ли не самодостатъчен на себе си и някакси не съм искал да признам пред себе си, че този проблем съществува. Тоест всички други материални неща, като дрехи, билото, някакви покупки и така нататък, по някакъв начин са замъглявали и съм опитвал с тях да се утеша едва ли не, но всъщност съм обягвал истинския проблем. Но едва когато ти като човек, който е готов да положи усилия, си дадеш сметка, че имаш проблем, едва тогава и признаеш пред себе си, че имаш проблем, едва тогава можеш да започнеш и да работиш в посоката да го подобриш и да го промениш. В този смисъл, този семинар наистина отваря очите на човек и му показва, че трябва да бъде открит пред себе си, защото ако си просто отлагаш един проблем и да се опитваш да замажеш собствените си очи, никога няма да стигнеш до решението, което наистина е значимо и което действително ще промени живота ти. В този смисъл, наистина мисля, че това е основното, което този семинар направи специално за мен, е да ми покаже, че трябва да бъда открит пред себе си и че трябва първо и най-важно и основно да призная пред себе си, че имам проблем, за да мога да започна да работя в насока подобрението, не да разрешавам. Здравейте, аз съм Сава Савов, уча изобразително изкуство в Софийския университет, 4-ти курс.
На IQ семинара идвам за втори път и тази година е още по-готин от миналата. Дейвид Гин е страхотен презентатор и говори супер готините неща. И на този семинар също така се събрахме много приятни и интересни хора, с които имах възможност да си поговоря, да се опозная и да практикувам емоционалната интелигентност, така че го препоръчвам на всеки. Казвам се Деница Попова, уча регионално развитие и политика в Софийския университет, четвърти курс съм. И съм много щастлива, че участвах в семинара по емоционална интелигентност, който се организира от Студентски живот и ISEC. Това беше едно много добро, много хубаво изживяване за мен, което ми помогна да осмисля факти, които реално смятах, че съм знаела и преди това, но наистина никога не съм обръщала внимание. В момента доста нови неща научих и осмислих и най-вече се радвам от факта, че присъствах на това събитие заради говорителя Дейвид Гин, уникален фасилитатор, любимеца просто на всички студенти, не е случайно. Здравейте, казвам се Стела Даскалова и уча в Софийския университет. В момента изучавам публична администрация и съм първи курс, така че посетих този уикенд семинара по емоционална интелигентност. Призовавам абсолютно всички млади и мотивирани хора да последват това, което аз направих, тъй като могат да извлекат само единствено позитиви от това. Ако искате да работите върху себе си, да се научите как да се справите с проблемите си, да се себеопознаете, да разберете какви са всъщност наистина вашите цели, какво искате от живота и как да го постигнете съответно, то това е мястото за вас, така че дързайте, вървете напред, самоусъвършенствайте се, вярвайте в мечтите си и никога не се предавайте. Това е съветът от мен. Здравейте, казвам се Ирина Митева, уча английска филология и съм първи курс. Този семинар ми помогна да науча много неща за себе си, как да постигам целите си и как да се науча да бъда по-добра, да имам по-добри взаимоотношения с другите и да ценя хубавите неща, които ми се случват. Казвам се Цветелина Александрова и уча психология в Софийския университет. Втори курс съм и тъй като смятам да се развивам в сферата на човешките ресурси и в бъдеще да бъда психотерапевт, тази тема за емоционалната интелигентност ми е изключително интересна и смятам, че уменията, които бяха преподадени на този семинар, биха ми помогнали много в бъдеще, за да се развия в тази сфера и да натрупам уменията, които биха ми били необходими, за да работя с хората в бъдеще и да бъда максимално полезна и на тях, а и на себе си като човек, който иска да се развива по пътя нагоре и да се чувствам ценна като личност.